Ами аз ако живея в миналото, ами аз около още съм в май месец, ами представи си, че аз съм в май месец, просто това е близо до мозъчната система. За Бога. Втори е. Нормално да се объркам. Не. Напротив, нормално е. Аз знам кое След 2 дена имам рожден ден. Как се объркаш? само за юли месец няма как да се объркам, защото това е мой рожден ден и аз имам рожден ден на 9 юли, ставам голямо дете. Аз имам след 2 дена и тя няма да ми го чести. И тя не става голямо дете, защото тя е малка и беби. Относно това за месеца, мисля, че е човешко да се греши и просто съм свикнала вече цял месец говоря май. Матури, май, изпити, бал.